Ако някой днеска дойде при вас и ви попита какво е благата вест, думата е Евангелие. Използва се от всички църкви, православна, католическа, протестантска. Вижте, може ли да обясните вкратце какво е Евангелие? Каква е благата вест на християнството? Това всеки за себе си. Не искам сега да има дискусия, но е нещо, за което трябва да се замислим. Защото утре някой ще дойде и ще пита, ти защо вярваш? Защо ходиш на църква? И ти ако почнеш да казваш да съм здрав, да съм силен, за да ми върви, ти си автасал, според Библията. Има нещо много по-дълбоко и днеска се надявам да успеем с Божията помощ да навлезем вътре в тази част. Друг въпрос искам да ви задам. Кой е първият свидетел на Възкресение Христово? Кой е първият човек, който е видял Исус възкръснал? Мария? Добре, коя Мария? Мария Магдалена, точно така. И сега бих искал да прочетем тая част от Божието Слово и ще обърнем внимание на първия свидетел. Ако си спомнете, покрай Страстната седмица разгледахме две личности, това е третата. Първата личност беше книжникът. И как се оказа, че на него изведнъж покривалото беше снето. Втората личност, която разгледахме на Разпети петък, беше един от разбойниците, който беше разпънат с Исус, който достигна до благата вест по същия начин и разбра нещо уникално, че той е цар. И му каза, Господи Исусе, спомни си за мене, когато отидеш в царството си. Исус му казва, казвам ти, още днес ще бъде с мене в рая. И се оказва, че за този човек най-лошия ден в живота му, разпъването на смърт, се оказва, че всъщност е най-хубавият ден в живота му, защото той получи спасение и уверение на това спасение. Днеска ще разгледаме и третата личност, върху която искам да се спреме. Това е Мария Магдалена. Ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово и ще прочетеме един текст. Те ще можете да бъде. Това е в Евангелието на Йоанна, глава 20, ще прочетем от стих 1 до 18. В първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта, докато още беше тъмно и видя, че камъкът е отвален от гроба. Затова се завтече и дойде при Симон Петър и при другия ученик, когато Исус обичаше, и им каза, отнесли са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. И така Петър и другия ученик излязоха и отидоха на гроба и двамата тичаха заедно, но другия ученик изпревари Петър и стигна пръв на гроба. И като надникна, видя плащениците положени, но не влезе вътре. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба, видя плащениците положени и кърпата, която беше на главата му, не сложена при плащениците, а свита на отделно място. Тогава влезе другия ученик, който пръв стигна на гроба и видя и повярва. Защото още не бяха разбрали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите. И така учениците се върнаха пак от дома си. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. И така както плачеше, надникна в гроба и видя двама ангели в бели дрехи, седнали там, където беше лежало тялото на Исус, един от към главата и другият от към краката. И те попитаха, жено, защо плачеш? Отговорим, защото са отнесли моя Господ и не знам къде са го положили. Като каза това, тя се обърне и видя Исус, че стои, но не го позна, че беше той. Исус си каза, жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя като мислеше, че е градинарят, му отговори, Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми къде си го положил, и аз ще го взема. Исус си каза, Мария. Тя се обърна и му каза на еврейския равуни, което значи учителю. Исус си каза, не се допирай до мен, защото още не съм се възнесъл при отца, но иди при братята ми и им кажи, възнасям се при мой отец и вашия отец, при моя Бог и вашия Бог. Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че той е казал това. Може да седнете, мили брати и сестри.
бъде благословено Божието Слово. Ако през тази страстна седмица сте успяли да прочетете за всеки един от дните, кое е частта, която е характерна за това, няма как в Евангелието на Йоан да не сте обърнали внимание, че евангелист Йоан, вдъхновен от Бог, построява Евангелието, като дава едни постоянни нюанси на нощ и ден, на тъмнина и светлина. Още в самото начало на Евангелието си ни се казва, че истинската светлина, която осветява всеки човек, идваше на света. Той беше в света, света чрез него стана, но света не го позна. В него беше животът и животът беше светлина за човеците и светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я обхвана. И начинът, по който е построено Евангелието, е невероятен. От 1 до 12 глава имаме 3 години и половина от живота на Исус. И там виждаме светлината, как върви сред хората. И дори в 8 глава Исус казва: аз съм светлината на света, който вярва в мене, няма да ходи в тъмнина, а ще има светлината на живота. После от 12 глава до 19 е момента, когато Страстната седмица, половината Евангелие една седмица говори, е Страстната седмица, където виждаме как тъмнината се опитва да изгаси светлината. И дори 19 глава на Йоан, разпети петък, завършва така: и там положиха Исус заради юдейския ден на приготовлението, защото гробът беше наблизо. Набързо да затворим, набързо да изгасим, набързо да оправим каквото е било, било е, набързо, набързо, набързо. И ще кажеш, че тъмнината май победи светлината. И всъщност виждаме 18 и 19 глава е изпълнена със тъмнина. Юда, кога отиде да предаде Исус? Спомняте ли си? Посред нощ, ни казва текста. Кога заведаха Исус на първия съд на главните свещеници? Посред нощ, ни казва текста. При разпятието настава тъмнината. Виждаме тия мотиви: тъмнина, светлина, тъмнина, светлина. И стигаме до нашата глава, където ни се казва, че в първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта. Още беше тъмно. Да, рано е дошла, обаче отново виждаме тъмнина, отново виждаме, че още беше тъмно. И прочитайки останалата част от историята, ние всъщност виждаме този чуден факт, че дори тъмнината да се бе опитала да изгаси светлината, накрая светлината победи тъмнината. Дори имаме такава песен, между другото искам да ви прочита текста. С песен на птица идва зората, както било е в първия ден. Слава за тази свежест, която вечното слово носи при мен. Слънчев лъч пада нежно в тревите, както било е в първия ден. Слава за стъпките, от които този мир чудесен е сътворен. Мои са утрото и зората, те са родени в първия ден. Славя с възторг, а с този Спасител за всеки нов ден пресътворен. Става въпрос за първия ден, възкресение. Така почва и нашата история. В първия ден от седмицата. За нас е понеделник, за онава култура е бил неделята. Затова ние, християните, се събираме в неделя, защото това е Господния ден. Това е денят на възкресението. И на фона на тази светлина, която ние очакваме, която сме се събрали празнува, вижте как хубаво е украсена църквата, самата история на възкресение ни показва, че е доста тъмна. В тъмнината, рано сутринта, потъмно, виждаме ни стъпки на един човек, който отива до гроба първи. Преди Петър. Преди Йоан. Преди другите. Отива този човек първи и намира нещо уникално. Първият човек, който вижда Исус Христос възкръсна. И ние знаем, че тя се казва Мария. И докато се четах историята, си казвам: добре, ако аз съм син,
и съм умрял и възкръснал. Първият, на който ще се яви, кой ще бъде? Мама, нали така? Да, ма не е Мария, майката на Исус, която вижда Исус първи. Може би, ако спомняте от Цветница, Исус имаше едно семейство, с което беше много близък, беше Витания, и там си пожелахме всеки един от нашите домове да бъде дом Витания, да бъде място, където Христос е възлюбен и място, където Христос обича това място. И може би бихме си казали, сигурно е Мария, сестрата на Лазар, на Марта. Вие знаете Марта там, какво ни казва текста. Ами, не и тая Мария. Защо Исус не се яви на Петър? Той като най-главните. Ами може би на Йоан. Тук в Евангелието се казва ученикът, който Исус възлюби. Йоан най-вероятно е бил 13-14 годишен тинейджър. Бил е детето в групата. Те, между другото, повечето са били до 19. Само Петър е бил по-голям. Исус може би е бил най-големия от тях. Представете ли си вашите тинейджери до 19 да им бъде поверена благата вест? И никой друг на света не знае, освен те. Странно, нали? Но когато Божията сила дойде, чудеса стават. Та не е Мария майката, не е Мария от Витания, не е апостол Петър, не е Йоан, този, който Исус възлюби, ами е Мария Магдалена. И между другото, историята така е описана, че вижте, първи 18 стих започват и завършват по един и същ начин. Първият ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта и историята завършва. Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че Той е казал това. Ще кажеш, че имаме начало и край на една история, която Господ вдъхновява Евангелист Йоан да я вмъкне там. И тя е много важна за тебе и за мене днеска. Случайно ли е, че е тя първата, която вижда Христос възкресен? Не гроба празен, Христос възкресен. Та това е истинската блага вест, че някой е победил смъртта. Вече има прошка за твоите и за моите грехове. Няма нужда да живееш живот на грях. Покай се, върни се, има спасение, има и надежда. Въпросът, който ще се зададем през останалата част днеска е, защо при Мария Магдалена? Защо не при Богородица? При майка? Защо не при Витания, Мария от Витания? Защо не при Петър? Защо не при Йоан? Защо не при апостолите? Ами точно при Мария, защото, мили братя и сестри, днес аз вярвам, че всеки един от нас ще намери себе си в образа на Мария Магдалена и ще осъзнаем величието на тая блага вест, на това спасение, което Христос дава. Коя беше Мария Магдалена? Библията ни казва няколко неща за нея, че тя първо е била имотна жена. В Евангелието на Лука не се казва, и скоро след това Исус ходеше по градове и села да проповядва и да благовестява Божието царство, и с него бяха 12 ученика и някои жени, които бяха изцелени от зли духови болести. Една от тях е Мария, наречена Магдалена. По-нататък текста казва, че те услужваха с имота си за делото на Исус. Та има вероятност голяма част от спонсорирането на делото на Исус да е било от жени. Една от тях е била Мария Магдалена. Интересното в историята е, че не знам колко от вас хранят 3, 4, 5, 6 гърла в къщи. Тук тези жени са хранили 13 гърла. 12 апостола Исус на ядящи мъже. Продължение на 3 години. Да, осъзнаваме, че е някакво голямо посвещение, което тази жена има към делото на Исус. И искам да кажа още, че от сега това не е Мария, която ние знаем като блудница. Това е друга жена. Най-вероятно Мария в днешно време ще е жена, която е част от аристокрацията, имотна жена, имаща си свой имот. Тя би седнала на кафетата, на тия неща, би седнала на хубаво място, а не блудницата, която обикновено я свързваме. Та първото е, че тя е имотна. Второто обаче, което научаваме,
е нещо, което, как да кажем, тя има една тъмна история в нея. И начинът, по който тази история е описана, се случва няколко различни пъти в Библията хора да бъдат описвани по този начин. Искам да ви прочита. Има един военачалник на Сирия, на сирийската армия. Той се казва Нееман. Вижте как го описва словото. А Нееман, военачалникът на сирийския цар, човек велик, почитан пред господаря си, понеже чрез него Господ избави Сирия, при това беше силен, храбър, но беше прокажен. И как ние познаваме Нееман? Нееман прокаженият. Въпреки, че тук е само една фраза, всички други бяха суперлативи, велик Господ го използваше и това е това, обаче ние го знаем като Нееман прокаженият. Познаваме ли някой друг с такова име? Тома? Как му е другото име на Тома? Ние сме му сложили прякор неверник. Неверни Тома. Ами когато каже думата Юда Искариотски, с какво свързвате това във вашия ум? Той, който предаде Господа. Ами когато каже Петър, той, който се отрече три пъти от Господа. Та, виждаме как се слагат едни имена, едни епитети и знаете ли, най-лошото е, че при тази жена, начинът по който тя е позната, е, че от която бяха излезли 7 зли духа. Не знам какво ви идва на ум, когато чуете, че тя е била обладана от зли духове. Обикновено си мислим за гадаринеца, който крещи, вика, чупи, някой скачат в огъня, трети крещат, викат, но спомняте ли си, има един момент, когато Исус отива в синагогата, събирането на светиите тогава, и изведнъж, по време на неговата проповед, един от хората става и се оказва, че той е бил обладан от зъл дух. И да, Исус го изгонва. Обаче, не всеки път, когато си обладан от зъл дух, се вижда. Той човек сигурно е бил в синагогата с години. Може да е изпълнявал и обредите, и традициите, и да е слушал, и да се е съгласявал, и ако имало песни, да се пеят. Изведнъж, когато идва Божия син, благата вест, изведнъж всички дяволи в него да се събудят. И виждаме историята. При Мария Магдалена може да не е нещо, което да е било видимо. Тя може да е била, образно казано, нормален човек. Но в момента, в който се среща с Спасителя, нещо в нея се подбужда и ние, историята ни казва, че са 7 зли духа. Между другото, в историята с Мария може да намерим и себе си. Библията нарича всеки, който не вярва в Исус Христос. Чуйте си думите, които казва мъртъв чрез престъпленията и греховете си. Точка. Той може да не пие, той може да не пуши, тя може да е най-чистата, читава жена, която съществува, обаче Божиите очи тя и той са мъртви заради престъпленията и греховете си. Евреи 2 глава ни казва, че Исус дойде, за да унищожи чрез смъртта си този, който има власт, т.е. дявола, и да избави всички онези, които поради страха от смъртта през целия си живот са били в подчинени на робство. Та Мария Магдалена е била поробена от 7 зли духа. Ти и аз, преди да познаем Господа, сме били поробени от шефа на духовете, Сатана. В Божиите очи ние сме били мъртви чрез нашите престъпления и прегрешения. Един богослов пише следното: всеки един от нас е хванат от невидими окови, чиято сила не можем да осъзнаем, докато не се опитаме да се освободиме от тях. Той продължава. Често си казвам, о, ще се оправя, няма проблем. Сега ще се поживея така и към края вече ще се оправя. Като приема Христос изведнъж, аз се освободя от тия работи, обаче изведнъж се оказва, че нещата са доста трудни. Чуйте какво казва апостол Павел, защото не зная какво правя. Понеже не върша това, което искам,
А онова, което не искам или което мразя, не го върша. Желание за добро имам, но нямам сила да го върша, защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. Но в телесните си части виждам различен закон, който и ме заробва от греховния закон. И каза накрая, окаян аз, човек, кой ще ме спаси от това тяло на смъртта. Та Павел каза, всеки един от нас е в едни окови и битката е голяма. И ако ти се успокояваш, че си добре, че си здрав, че си това, че това, че това, има нещо друго, което те хваща, което когато поискаш да се освободиш от него, Павел казва, окаян, кой ще ме спаси? Няма кой. Не мога сам. Не мога с позитивно мислене. Не мога с упражнения, с правилно хранение, с такива. Не става това. Това е духовен проблем, който те смазва душевно и след това излиза наяве сред хората. Така беше Мария Магдалена, така бяхме и сме някои от нас. Но Павел казва, благодаря на Бога, има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. И историята, която продължаваме да четем, ще ни каже абсолютно същото нещо. Между другото, обръщали сте внимание, когато четете в Библията ситуации с хора, които са обладани от зли духове, никога те не идват по собствена воля при Исус. Някой ги довежда, някой ги тика или Исус отива при тях и стават тия работи. Никога не идват със собствена воля, не идват доброволно при Исус. И между другото, колко от нас доброволно са отишли при Исус? Обикновено не трябва да бъде голям зор, голяма битка, голямо изпитание, защо? Един текст ще прочетем след малко, който казва, че дявола ме е хванал живи в примката си, т.е. ние нямаме воля, чувства и желание да следваме Господа. Ние това го виждаме между другото. За спорта правим всички възможни жертви, или за телевизията, за сериала, за гледи какво си. Обаче, когато трябва да дойдеш на църква, изморен си, късно става, как ще видиш толкова път, ма 2 часа ще отиде службата, той пастир почна да се олива наскоро и после мъжкото е 2 часа по-дълго и женското става много дълго и някакси не ти се. Защо? Защото вътре в тебе живее нещо, което не е от Бога. Ти нямаш купнеш за Бога. Никой от нас няма вродена сила да отиде при Исус, да падне в нозете му и да каже, спаси ме, изцери ме, възстанови ме. Бъди ми Господ. Чуйте апостол Павел какво казва. С кротост да обещаваме противниците, та дано Бог да им даде покаяние, за да познаят истината. И вижте каква фраза използва. За да изтрезнеят. Ще кажеш, че са опиянени. Ще кажеш, че са обладани. За да изтрезнеят, като се избавят от примката на дявола, от когото са уловени живи, за да вършат волята му. 2 Тимотей, 2 глава. Та изведнъж какво се оказва? Да, Мария, някой може да каже, тя е била луда. Всъщност Библията казва, че ние сме под същото влияние, когато не познаваме Бога. Ни купнеш за него няма. Та, осъзнаваме ли, мили приятели, защо Мария е толкова посветена на Исус, дори с имота си? Защото тя е била обвита в оковите на мрака и Исус я е спасил. 7 зли духа. Мария от мрака е отишла в светлината и е видяла колко е хубаво да не живееш със сенки, а да живееш в светлината, да живееш в радостта, да живееш в надеждата, която Бог дава. Обаче днеска я виждаме плачеща. Днеска виждаме сломена. Днеска виждаме отчаяна. Защо? Тя не разбира благата вест. Тя не разбира какво става в тази ситуация. И не само тя. Почетете 4 Евангелията. Всяка от ситуациите в началото на Възкресение Христово ситуацията е тъжна. Оплашени, очудени, тъжни, плачещи, ледаещи, неосъзнаващи какво става. Ще кажеш, че излизат от,
от тъмнината. Ами пътя за Емаус, който би трябвало хронологически да се случи след към 5-6 часа тая вечер, това е историята в Лука, спомните си двамата ученика, те бяха двамата увисили нос. Ами ние Исус, той пророк, силен на дела и това, мислихме, че ще нас спаси, ама не нас спаси, не са получи и бяха се тръгнали да се откажат, да се върнат обратно към техния си начин на живот. Ама Мария се връща. Историята е интересна. Идват тримата. Най-вероятно са били жените, но евангелист Йоан иска да обърне внимание точно върху Мария, защото накрая от всички, които са, само Мария е тая, която вижда Христос възкръсна. Всичко се връща и отива да казва сигурно, че гробът е празен, но Мария остава. Но от разговора, който има, разбираме, че е притеснена. Този беше цар на нейното сърце. Той беше този, който освободи от клопките на силите на мрака. Той беше спасителят за нея. Тя беше готова и имот, и сили, и живот да даде за него. И сега го няма. И четейки историята, ние разбираме, че тя мисли, че е открадна, не че е възкръсна. Плачеща, оплашена, да не бива в ума и да бъде, той му освободи от мрака, но сега го няма, ами ако мрака се върне, тия 7 зли духа, те ще му побъркат. Затова казва, кажете къде е, за да си го взема и да си го погреба. Толкова е мил, толкова е скъпоценен за нея този спасител. И в едно от Евангелията ангела й казва, защо търсите живия сред мъртвите? Обаче тя пак не схваща какво означава това. Тя не осъзнава, че ако Исус не беше умрял, ти и аз нямаше да имаме прошка за греховете. Това е благата вест, мили приятели. Христос умря, за да понесе твоето и моето наказание върху себе си. Това е единствената причина. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. И същевременно, както знаем причината, защо Исус умря, нека да осъзнаем и коя е причината Исус да възкръсне. Бог възкреси Исус от мъртвите, за да засвидетелства, че Исус е праведен и че е Божий син. Това е много важно. Това означава, че Бог благоволи в жертвата на Исус. Ако Исус беше останал в гроба, ние все още щяхме да сме жертви, традиции, обичаи, яденета, неяденета и такива работи. И щяхме да сме в едни окови. Колко си ял, как си го ял, как си го опекал, с лявата ръка, с дясната ръка, кога си гледал нагоре, надолу, какво става. Разбирате ли какво робство е това нещо? Исус ни спасява и от това нещо. Та смъртта показва, че Той понася твоя и моя грях върху себе си. Възкресението му показва, че Бог благоволява в тази жертва. Следователно, ти и аз може да кажем, Христос е мой спасител. И Той победи смъртта, греха и Сатана. Те нямат вече сила над Него. И ако ти си с Него, за тебе вече няма смърт. Исус казва, който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И това е невероятно обещание. Никой в човешката история не го е правил, защото никой не е възкръснал от мъртвите. 3 дена е стоял гроба. Това не е клинична смърт. Исус Христос възкръсна от мъртвите. И Мария е чувала всички тия работи. Мария Магдалена е чувала, когато Исус е казал, че човешкия син трябва да умре. И на третия ден ще възкръсне, но не разбира. И нека си признаем, някой път и ние сме така. Аз затова в началото ви попитах, когато някой ви пита какво е благата вест, вие може ли да я кажете? Чували сте, чели сте, слушали сте проповеди, слушали сте телевизия, радио, какво ли не може да сте чели, обаче когато ви питат, вие някой път може да обясните, обаче въпросът е, тя има ли сила за вас?
Защото за Мария в момента нямаше сила. Беше чула всички думи лично от устата на Христос. И някои пъти ние сме така. Ние не знаем какво е благовестието. Когато се каже Евангелие, когато се каже благовестие, идея си нямаме какво означава текста. Не сме схванали, че Исус трябваше да умре, за да бъдем ние спасени и възкръсна, за да потвърди Бог, че Той е правилният спасител. Много добри хора има на света. И е имало. Ама им имаме гробовете. Това означава, че Бог не е благоволил в тях. И никога човек в цялата Библия не се позволява да поеме греховете на други хора. Спомните ли си Моисей? Бог каза, ще унищожи този народ. Моисей каза, мен унищожи, народа остави. Бог каза, о не. Моисей беше грешен. Давид, когато се греши и народа се греши, Давид каза, тая вина е служи върху мене, не върху народа. Бог каза, не. И за нужда или един? Чист, непорочен, безгрешен. И беше в същата тиня, в която ти и аз сме. На психически атаки, на физически страдания. И се оказа, че той остана без грях. И се оказа, че единственият, който може да поеме твоята и моята вина. И никой друг. И ти дава спасение, и ти дава надежда. Защо на нас понякога ни е трудно да схванем това нещо? Какво искам да кажа, когато е трудно да схванем? Божието Слово, благата вест има за цел да те направи нов човек. Старото премина, всичко стана ново. И новият човек е човек, който живее за Бога, а не за себе си. И как разбираме, че не знаем благовестието, живеем за себе си? На теория го знаем, на практика не го знаем изобщо. И накрая се оказва за някой от нас, че си в тъмнина. И грехът е огърнал, и те е прегърнал, и яко. И се оказва накрая, че ти си обикнал тъмнината повече от светлината. Имаш нужда от спасител. Имаш нужда от спасение. Притеснявате ли тия думи? Докажете си на себе си, че не сте обикнали тъмнината повече от светлината. Вижте делата си. Няма на мен да ми ги доказвате. Вие си ги докажете за вас. Че вие знаете какво е благовестието и живеете с силата на благата вест. Искам да ви кажа, че няма да можете, освен ако нямате това, което Мария Магдалена имаше. Среща с Исус. Историята продължава. Като каза това, тя се обърна и видя Исус, че стои, но не го позна. Че беше той, Исус и каза, жена, защо плачеш, кого търсиш? Тя като мислеше, че градинарят му отговори, господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми, къде си го положил и аз ще си го взема. Толкова е скъпоценен Исус за нея. Него ще кажа и чета, пък как побърка Исус с градинаря 3 години и половина. Мамтя очаква Исус да е положен в гроб. Тя го е видяла последната вечер, петък вечер, смачкан обой. Окървавен целия, в белези целия. И положен мъртъв. Въобще не очаква това нещо. И какво промени цялата тая ситуация? Спомняте ли си? Една дума. Мария. Само това и каза Исус. И тогава тя се обърна и му каза учителя. Не знам дали сте обръщали някога внимание. Исус ни каза, аз съм Мария, аз съм Исус, възкръснал от смъртта, в изпълнение на писанията и това, което един проповедник би казал. Исус само каза Мария. Спомните ли си, в Йоан 10 глава Исус каза, моите овце слушат гласа ми и аз ги познавам по име. И те ме следват.
Само това чу Мария. Мария. Достатъчно и беше, за да осъзнае, че това е Господ. Което означава благата вест, че Той е възкръснал, следователно Той има силата да изпълни всички обещания. Него смъртта не може да го хване. Татко и мама ти дават обещания, обаче ти знаеш, че старостта, немощта и смъртта слага ограничение на изпълнението на тези обещания. Но този победи смъртта. Следователно, всяка дума на отеха е вярна, всяка дума на обещание е вярна. Тя вече е уверена, че тези седем зли духа няма да се върнат в живота ѝ. Тъмнината вече е разпръсната от нея. Тя е негова и той е нейн Господ. И обещанието, което той казва, че ако повярваш в мене, ако и да умреш, ще живееш, е истина. И тя го вижда изпълнено пред себе си и тя осъзнава нещо, че ще живее завинаги в дома Господен, защото той живее. Щом Исус живее и пеем една песен, ще доживее утрото. И това, мили приятели, е много важно да го осъзнаем, защото ако вие сега не можете да живеете с Исус, как си мислите, че после цяла вечност ще ви е приятно да живеете с Него? И все така, то по-нататък, като умре, няма да има болест, няма това. Ама ако ти тук не живееш с Исус, какво ще правиш там? Исус казва, ако се срамувате от мене пред хората, когато дойде вечността, аз ще се срамувам или няма да ви призная пред Отец. Вие няма да имате място там. И въпросът, който днес се задаваме на Възкресение, 2.24, ти днес чуваш ли гласа на Исус? Може да си в тъмнина. Може да си убит в мрак. Може отново да си се върнал в старото. Може да си възлюбил тъмнината повече от светлината, но Исус днес идва, както дойде при Мария Магдалена и ти го говори по име. Служете си вашето име. Мария. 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 И това е важно, защото стандарта за вяра в Бог е установен при Мария. Моите овце слушат гласа ми. Аз ги познавам по име и те ме следват. Неделният ден, днеска, ден за ново начало за тебе. Всъщност, всяка неделя радостен ден ли е за тебе? Или ден, в който вместо да се почина, сега трябва да ходя на църква и такива работи? Или е ден, където ти отиваш на място, където Божията мир, Божията радост, Божията надежда, Божията отеха, Божията благодат се усеща и те зарежда и те изпълва? И това ти дава уверение да вървиш в този път, да следваш Христос, да обикнеш този път само, че светлината повече от тъмнината. Четах една история за един пастир, който на разпети петък получава инсулт. И това е последната проповед, която проповядва, защото мудря гласните струни не може да говори повече. И на Възкресение в неделя не може да говори, но написва една бележка и тая бележка гласи така. Най-голямата ми мъка е да се събудя жив в неделя сутрин на Възкресение и да не мога да извикам Христос възкръсна. И продължава. Но най-ужасното е, ако се събудиш в неделя на Възкресение и да не искаш да извикаш Христос възкръсна. Факт е, че Исус дава на всеки един от нас това, което искаме. Ако го искаме Него, Той ще дойде. Ако не го искаме, ако обикнем тъмнината повече от Него, няма да го получим нито сега, нито в бъдещия свят. И посланието днес за тебе и за мене. Ако ти си в мрак, днеска Исус те вика по име.
да излезеш. Завършвам с този чуден стих. Коринтяни 5:15. Той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. Господа, ни благослови. Нека да се помолим. Отче Святи и Праведни, толкова ти благодариме, че си вдъхновил тази история да бъде записана. Историята на Мария Магдалена. Имотна жена, с тъмно минало, не знаеща благовестието, но при срещата с Тебе се променя живота и тя става различна. Благодарим Ти за това, скъпи Господи. Моля Ти, ако има днеска някой тук, който е обикнал тъмнината повече от светлината, говори, Господи, на тяхното сърце, по име им говори. Нека чувайки Твоя призив да откликнат и да дойдат освежителни времена в техния живот. Благодаря Ти за всеки един, който е тук. За познати, за приятели, за членове на църквата. В името на Христос помоля всичко това. Амин.